Предизборен диспут. Добър ден! По програма Христо Ботев на Българското национално радио започва безплатния предизборен диспут на тема култура и културни политики в сферата на филмопроизводството, книгоиздаването и изпълнителските изкуства. Темата е договорена в подписаното споразумение между Българското национално радио и политическите партии. Всеки от участниците днес ще разполага с 6 минути и ще се представя по поредността, определена чрез жребий, изтеглен в Централната избирателна комисия за участие в предизборните прояви по Българското национално радио и Българската национална телевизия. Освен в ефира на програма Христо Ботев, този разговор можете да проследите и в платформата Аз избирам на сайта на Българското национално радио. Екипът ни днес, аз съм Мариана Ганчева, редактор е Таня Димова, музикален редактор Албена Велева, звукорежисьор Георги Топорчев. Във второ студио вече са първата група участници. Започвам представянето. Борис Панкин от политическа партия Изправи се България, който е 8-ми в листите в 23-ти и 24-ти многомандатни избирателни райони в София. Методи Бъчваров от политическа партия Българско национално обединение, водач на листата в 23-ти избирателен район София и 5-ти в листата в 24-ти избирателен район София. Светозар Съев от коалиция Справедлива България, втори в листите в 23-ти избирателен район София и 25-ти избирателен район също София. Петър Клисаров от партия Пряка демокрация, водач на листата в 23-ти избирателен район в София. Мирослава Петрова от коалиция Продължаваме промяната, пета в листата в 24-ти избирателен район София. И Атанас Панчев от партия Русофили за възраждане на Отечеството, водач на листите в 9-ти избирателен район в Кърджали и в 27-ми избирателен район в Стара Загора. Здравейте на всички и добре дошли! Ще виждате времето си на таблетите пред вас. Предлагам да ви напомням, когато ви останат 20 на секунди, за да ви остане време за заключителни думи, за призиви. Започваме с въпроса: необходими ли са законодателни промени в културните политики у нас и в каква посока? Господин Панкин, заповядайте. Здравейте, казвам се Борис Панкин, режисьор и преподавател по сценични изкуства в последните 37 години. Представлявам партия Изправи се България, които се явяваме заедно с нашите скъпи партньори, майките от Системата ни убива и тяхната организация от активисти, която е наречена Заедно срещу системата. За нас номер 17, приоритет, основен абсолютен приоритет е националната политика в сферата на културата, изкуствата и образованието чрез изкуства. И ние смятаме, че тези приоритети трябва да бъдат изцяло финансирани от държавата. Методи Бъчваров? Да, значи ние смятаме за една дълбока реформа на цялата правна система в България. Смяна на системата, тъй като живееме 33 години вече в конституционно несъобразна държава. Тези реформи не могат да започнат примерно както се строи една къща от втория, третия етаж. Трябва да започнат от основите. Когато нямаме основи, къщата отгоре не съществува. Така че ние сме за смяна на системата. Бюлетина номер 3. Българско национално обединение. Светозар Съев. Здравейте. Аз представлявам коалиция Справедлива България. Ние сме граждански политически проект. В нашата коалиция има 3 политически формации и множество граждански организации. Ние даваме превес в участието в листата преди всичко на граждански лица. И като пример ще кажа, че в нашите листи са, например, господин Пламен Пасков, господин Димитър Байрактаров, господин Димитър Шевиков, професор Нако Стефанов, Колю Парамов и още десетки други известни борци срещу статуквото. Естествено и множество колеги, които участват в протеста от 13-та година до сега. Тоест една голяма част от тези хора, които се борят за промяна в реална промяна в България.
Ние считаме, че в сферата на културата, културата, естествено и образованието са едни от най-важните сектори, които формират мирогледа и бъдещето на България. И в този аспект там трябва да се отделят много сериозно внимание и сериозни мерки. Естествено обаче България е една държава, която е на опашката в Европейския съюз и по един друг показател. Това е бюджет на глава от населението. Ние сме с най-нисък бюджет от глава на населението, като в други европейски страни този бюджет е от 2 до 3 пъти по-голям на глава на населението. Наши, примерно, условно казвам, за по-миналата година 3700 примерно евро. В развитите индустриални страни той достига до 20, от 15 до 25, 35 хиляди евро от глава на населението. Естествено, при този изключително стеснен бюджет, какво участие на държавата ще имаме в здравеопазване, социална политика, естествено в култура, спорт, образование и така нататък. Тоест, нашия бюджет е, включително и в културата, е как да кажа, недостатъчен за целите, които трябва да си поставим една държава в сферата на културата. Естествено, това дава възможност на други неправителствени организации, на външни сили да финансират чрез НПО-та и така нататък, както и културата, така и образованието, и да насаждат в държавата нетипични за българския дух, бит и култура, идеологии. Ние виждаме какво силно обществено противопоставяне, примерно, имаше срещу Истанбулска конвенция, стратегия за детето, джендър идеология. Всичко това чрез културата и чрез образованието се мъчат външни фактори да го попият в съзнанието и бита на младежта и на българския народ. Ние категорично се противопоставяме срещу това. Мерките, които трябва да приемем, естествено са за увеличаване на финансирането, за по-ефективно изразходване на средствата в културата, защото както насякъде в България, така и там пари много често се пилеят. Когато в една държава има корупция, корупцията е не само в икономиката, не само в бизнеса, корупцията е във всички сфери. Тя е и в образование, и в култура, и така нататък. Ние трябва естествено да се преборим с корупцията във всички сфери, включително и сферата на културата. И естествено ние трябва да направим така, че систематично да нараства и да нараства дела на участие на българската държава в финансиране на културата. Това е на този етап. Господин Клисаров? Абсолютно ясно е, че всичко опира до финансирането и бюджетите трябва да бъдат драстично увеличени. Ще започна с книгоиздаването. За подобряване на условията е необходимо отделянето на средства за книжарниците и най-вече за малките книжарници, в които книжарите са и консултанти, в които читателите могат да влезнат, да изпият едно кафе, да прочитат няколко страници. На второ място е необходимо отделяне на средства за попълване на всички библиотеки в България и в света, тъй като живеят извън България, може би около 3 милиона души българи, с издаваните нови книги, които да не са 3 екземпляра, както в момента се изискват, а в доста по-големи количества, като това не трябва да е за сметка на издателите, а да се плаща от бюджета. На трето място е редно да се проследят някои тенденции към монополизирането на книгоиздаването, когато много богати хора или фирми създават конгломерати от фирми, включително с по 2, 3, 4 издателства, като нямат възможност да преливат, т.е. като имат възможност да преливат средства от една фирма в друга или от един бизнес в друг, както и безкраен бюджет за реклама. Няма да споменавам имената на тези една-две фирми, те за хората в бизнеса са абсолютно ясни. По този начин се осъществява нелоялна конкуренция и обикновените издателства, за които издаването на една или две неуспешни книги е почти равно на фалит. На четвърто място, добре е ДДС-то, което в момента е 9%, да бъде премахнато, защото то няма по никакъв начин да ощети бюджета на държавата. В платформата на партия Пряка демокрация предвиждаме през първите 4 години от мандата, ако имаме пълен мандат за управление на, пълен ремонт на Народната библиотека Кирил и Методи, а през втория предприемане на необходимите действия за проектиране и строителство на втора огледална сграда на библиотеката върху определената за тази цел територия зад гърба на настоящата сграда, съобразена с най-новите дигитални и визуални технологии. Искаме да създадем нов вид синергия между книгите, аудиокнигите, холограмно представяне и визуализиране, преливащо се в кино, театър и видеосреда, която да привлича и младите с напредничевата модерност на технологиите.
Относно киното, филмовото творчество у нас има естетически проблеми, които продължават вече 100 години. Киното ни никога не е участвало в световни школи и течения. Не е развивало собствен киноезик и не е оставило следа в световния културен процес. Малко изключение имаме през 60-те години на миналия век, когато се оформя така нареченото поетично кино в България с ярък пример на Малкият остров на режисьора Рангел Вълчанов по сценарий на Валери Петров. Икономическите проблеми за киното днес е липсата на адекватна дистрибуция в България. В последните 20 години са затворени над 600 киносалона в страната и показването на филми е съсредоточено предимно в моловете. Порочна практика е собствениците на киносалони и някои дистрибуторски компании да са едни и същи лица и това води до ограничаване на показването на българско кино, защото то не е достатъчно печелищо в сравнение с мейнстрим филмите от САЩ. Ако в богатите страни продуцентите влизат в икономически отношения с изключително богати донори, които след това утрояват или увеличават още повече дадените пари, и говорим за стотици милиони, при нас такива пари просто няма откъде да бъдат взети. И продуцентите всъщност разчитат на различни грантове, програми, държавни субсидии и така нататък, които свеждат кинопроизводството до занаятчийски параметри. Всъщност, когато говорят кинаджиите, държавно финансиране има, но има големи проблеми при усвояването на средствата и често голяма част от тях се връщат в бюджет. За целта са необходими редица промени в законодателството и нормативната база. Мирослава Петрова по темата. Благодаря ви. За продължаваме промяната, защитата на културата и силните културни политики са истински приоритет, а не просто обещания. И знаете ли защо е така? Както казва Вивиан Уествуд, културата е най-силният антидот срещу пропагандата. В една държава с толкова висок корупционен индекс, с завладяни медии, в една държава изключително благодатна среда за тролове и фалшиви новини, културата е това, което на практика ще ни спаси от завладяната държава. Това е истинско убеждение за продължаваме промяната, а не просто декларация. И ние ще потърсим и работим върху всички средства, които да гарантират ресурсите за културата на България, както и за гилдията, която я представлява. Но тук е много важно да кажем как ще го осъществим. Тоест, от първи приоритет е час по-скоро да се започне истински разговор с хората, ангажирани със сферата на изкуството и културата. Те са тези, които държат ръката на пулса. А политиките на продължаване на промяната практически ще защитат техния интерес и оттам интереса на страната ни. Благодаря, господин Панчев. Русофили за възраждане на отечеството са за спешни мерки и законодателни инициативи в сферата на културата. В нашите листи има над 10 души с титлата професор, доктор и сами аз съм доктор по културно-историческо наследство. Изтъкнати учени, някои от тях са познати на българската общественост, като професор Огнян Сапарев, дългогодишен ректор на Пловдивския университет, бил е и директор на Българска национална телевизия, професор Аврейски, професор Каров. Всичките тези хора по една или друга причина са се докосвали до културата в България и всичките те искат нещо да бъде променено. Това по какъв начин може да се промени? По редица различни направления да се въведат ясни правила, да има силно участие на държавата, както в културата, така и в икономиката. Това е залегнало и в нашата програма. Ние сме против чужди НПО-та да определят културата в България. Знаеме, че много чужди фондации посредством парични средства в България успяват по една или друга причина да налагат техни начини и техни нови разбирания за културата.
Същевременно по медиите и по централните телевизии се пускат филми, които до някъде и развръщават малото поколение. Примерно, мога да дам примери, американски филми, с които пушат марихуана, целите с татуировки, малото поколение започва да им подражава. Значи трябва да има много голям контрол и върху това, което се излъчва. Тук искам да вметна, че продължаваме промяната. Нищо не направиха във връзка с да променят нещо в сферата на културата, въпреки че управляваха близо година. Така че ние мислим, че от Русофили за възраждане на отечество ще се справиме с тази задача и ще постигнем нужния резултат. Госпожо Петрова, ако искате реплика, ако не, да продължим по вашия ред. Радвам се, че се обединяваме около идеята, че културата е важна. От години обаче се пише стратегия за българската култура, такава още няма. Смятате ли, че трябва да има такава стратегия и какви трябва да бъдат нейните приоритети? Господин Панкин? Аз няма да цитирам Вивиан Уествуд, а ще цитирам Михал Мишкоетов, който се възкликва, кому да вярват, чиляк, очите си или очите си. Като слушам какви хубави намерения са имали колегите от Продължаваме промяната, просто се чудя защо не са се случили. Но най-вече не се инициираха основни неща. Едната посока, за която вие вече споменахте, това е стратегия за развитие на културата и творческите индустрии. Да. Защото творческите индустрии са всъщност лицето на тази култура, която започва от читалищата и свършва с сцените и екраните българските. Затова е необходим абсолютна ревизия на закона за защита и подкрепа на културата. И тъй като Изправи се България се слави със своите силни юристи, защото в парламента знаем какво се прави, законотворчество. Ние сме подготвили към този закон още 7 такива, тъй като ако ние нямаме отделни закони за отделните изкуства, това означава ние да останем без балетисти, музиканти, класически певци, актьорите намаляват с всяка година, тази година са под 200 в Националната академия за театрално и филмово изкуство. Това е единия пакет и другият е веднага премахването на срамната нула пред бюджета за култура. Ние сме единствената страна в Европа, не само в Европейския съюз, чийто бюджет за култура започва с нула. Благодаря. Господин Бецвар, да. По темата за стратегия за българската култура. Разбира се, искам да напомня на Продължаваме промяната, че ако ще направят промяната в културата така, както направиха в здравеопазването, то значи, че ние сме обречени тотално. Какво имам предвид? На 25 март, когато се правеше пред Комисията по здравеопазване в парламента дебат за изменение и допълнение на закона за здравеопазването, 20 човека не бяха допуснати, които бяха записани редовно да участват в това обсъждане. С което действие де-факто комисията извърши преврат над правата на гражданите. Те си приеха изменение и допълнение на закона за здравеопазването без мнението, без съгласието на народа. Значи, ако така смятат да управляват, значи чист преврат. Благодаря, госпожо. Да, благодаря. Методи Бачаров, Българско национално обединение. Номер 3. Вие се провалихте. Със всичките, които са от 33 години. Господин Сев, стратегия за българската здравейте. Култура. Аз призовавам гражданите да гласуват за отличниците с бюлетина номер 6, Справедлива България. Сега, по повод на дебата, който се изгради тук, трябва да ви кажа, че за съжаление последната една година управлението на България, аз мога да кажа, че беше изпълнено с отлаици, буквалния смисъл на думата. Аз съжалявам, тук ние сме приятели с господина, но искам да направя една забележка по повод на репликата. Не знам дали забелязахте, сложиха нулево ДДС на хляба и хляба не поевтиня. Ако сложат нулево ДДС на книгите, и книгите няма да поевтинеят. Причината за това е, той господин Клисаров може и да не знае, не е специалист в сферата на ДДС, на икономиката, но господата от, примерно, от Продължаваме промяната или от БСП, които предложиха нула ставка на ДДС, трябва да знаят, че в закона пише, че нулевата ставка означава необлагаема сделка. А когато една сделка е необлагаема,
проблема, тя няма право да приспада ДДС. Тоест, вие продавайки го хляба с нулева ставка ДДС или продавайки книгата с нулева ставка ДДС, вие нямате право да си приспаднете хартията, която сте ползвали, електроенергията, която сте ползвали за печатането, цената, ДДС-то, което сте платили за химикалите и така нататък. Това е причината, поради която хляба не поевтиня или поевтиня с много малко. Защото ако той имаше ДДС 1 или 2%, той щеше да падне близо с 20%. Той падна с 2%. Защо? Компетентност на депутатите. Естествено, от БСП, от Продължаваме промяната, от Да България, които бяха внесли тази поправка. Извинявайте, колеги, ние трябва да изберем в този парламент действително компетентни хора. Действително хора с широк мироглед и които да имат сериозна правна и икономическа култура. Трябва да ви кажа, в законите, които се приемат в парламента, има такива невероятни парадокси, такива невероятни нонсенси, че просто се чудиме, аджебе, кой ги праща тези хора в парламент? Калинки, в буквалния смисъл калинки. И аз затова призовавам гражданите да бъдат много внимателни и осторожни, защото зад добрите думи, които се говорят тук, се крие опит да се прикрие на, как да кажа, една политическа, правна и идеологическа нищета. Липса на компетентност. За съжаление, практика е в последните години в парламента да пращаме хора калинки. На нас ни трябват халинки, на нас ни трябват хора борци, нас ни трябват хора, които мислят различно и в диспута не да се преди изборите, както сега сме се събрали в това студио. Когато влезат в парламента, те да посложат, да подложат на широко обществено обсъждане абсолютно всеки проблем, който ще се обсъжда и естествено след това да направят, ако трябва, и допитване до народа. Ето колегата, пряка демокрация и така нататък. Напълно споделям неговите възгледи. Малко секунди ви да, извинявайте, призовавам гражданите да гласуват с бюлетина номер 6, защото действително ние имаме хора, които можем да пратим в парламента и които могат да извършат необходимата промяна. Благодаря, господин Клисаров, за стратегията за българска култура. Ако искате, коментирайте и темата за ДДС. Ще продължа с театърът. Трябва едновременно да представи нещо ново, за да заинтригува публиката, но без да изпада в безкусица. Трябва да се залага повече на стойностните представления и да не се подценява публиката. Творческият процес не може да е самоцел. Или, както е казал Станиславски, обичайте изкуството в себе си, а не себе си в изкуството. Могат да се възстановят салоните и в големите градове, като се обединят бюджетите на няколко града и представленията да се местят от град на град. Госпожо Петрова, имаше някои реплики към вас. Не, може да не ги коментирате, да, може да ги пропуснах, да, защото достатъчно често се видя и в изказванията на всички тук участници, хора с достатъчен опит, както те сами твърдят за себе си в областта на културата. Човек се пита къде са били досега. Да, има един голям провал не само в българската култура, а по отношение на България, и той се казва последните 30 години преход, на който от Продължаваме промяната категорично искаме да сложим точка. И всичко останало са просто пропагандни опорни точки, които обслужват отново и отново статуквото, защото много ефектно звучи да кажеш, че бюджета за култура започва с нула, но да пропуснеш да кажеш, че бил увеличен в последната година с 100 милиона. Също така, да пропуснеш да кажеш, че стандартите за музеите и библиотеките в страната са увеличени. Да пропуснеш да кажеш, че са отделени от средства за археологически проучвания и консервационни дейности. Направиха се промени в НИНКАНА, които до този момент също не бяха правени. Бяха повишени заплатите на екипите, които оттам години наред изнемогваха. Няма никаква техника за проучване и изследвания, което е абсолютно скандално. България губи години наред и на година огромен брой културно наследство, бутафоризирано през последните години от правителството на ГЕРБ, особено през последните 12. Много добре знаете за промените в Национален фонд култура и безпрецедентния успех през последната година там. В Национален фонд култура имаше, мисля, над 6 милиона отделени за тези дейности. Предишният бюджет е бил 3, по-предишният 500 хиляди. Така че
да се твърди обратното е, меко казано, несъстоятелно, но такава е играта на този дебат. Така че е нормално да чуем и тези тези. До тук ще спра. Хубаво да има и мнение, да, различни. Господин Панчев? Русофили за възраждане на отечеството има ясен план за корена промяна в културата и културните политики на страната. Както ви казах, при нас има не случайно толкова много учени, професори, доктори на науките, които абсолютно всички могат да допринесат за една хубава законодателна инициатива във връзка с културата. Тук искам да вметна, че в прозрачно трябва да има ясна прозрачност в Национален фонд култура, което Продължаваме промяната не го направиха. Да има независима култура от политиката. Значи политиката в много моменти влияе върху културата. Същевременно разни проекти към Министерството на културата се одобряват за определени структури, които са политически обвързани с различни политически партии. Не се работи върху въпроса и за културните центрове на България в чужбина. Знаете, че България почти в повечето европейски столици има културни центрове, които са занемарени и въобще никаква дейност не се обръща там. А същевременно българската диаспора в чужбина се увеличива прекалено много. Вече може би са 3 милиона българи, които в нашата програма е залегнало, че ще има специални грижи за българската диаспора в чужбина. Едно от тях включва точно тези културни центрове да почнат да работят, да могат децата, които се раждат в чужбина, а са българчета, да почнат да учат български език, защото има вече случаи, където са забравили да учат български език, да учат български народни танци, българска музика да слушат. Като цяло в България ние наблягаме на повечето, примерно да има повече български филми, да има повече български автори в книгоиздаването, да има изпълнителните изкуства също, да има български автори. Така че призовавам, гласувайте с бюлетина номер 29 и проблемите в културата ще бъдат решени. Аз предлагам, който все още има време, да поговорим за малко по-конкретни въпроси от рода на да остане ли 9% ДДС върху книгите. Имаше вече тук някои идеи за ДДС-то. Тази мярка е до края на тази година. Да бъде ли удължена, да не бъде ли. Ако знаете, че има проблем с финансирането на българското кино, как да бъде решен този въпрос? Ако имате идеи, можете да ги споделите. И от каква подкрепа имат нужда изпълнителските изкуства? Борис Панкин, заповядайте. Благодаря. Искате, благодаря. Да, според мен и нашата партия Изправи се България трябва да се сложи нулева ставка ДДС за българската литература. За книгоиздаването на българската литература. Културата и изкуствата се игра за онзи, който без нито един работен ден се озове в кабинета на министъра. Това за него е игра. За хора като мен, които са десетки и стотици, които са обиколили със своята работа 27 български театри и опери, имаме стотици постановки, това е мисия. Даже в момента всеки може да види мен и Димитър Костадинов, който е член на националното ръководство на Изправи се България, тъй като това е единственото национално ръководство с двама представители на културата и изкуството по сцените. Варненска опера, Русенска опера, театър Сълза и смях, Варненския театър, така че това по темата за играта. По темата за филмопроизводството. Единственият проблем в филмопроизводството не е финансирането, а непрекъснатите битки, кои трима души определят разпределението на средствата. Нашето предложение е те да бъдат излъчени, тези трима души, не от Министерство на културата, а чрез открит вод от различните гилдии, които са заети в филмопроизводството. И другото, което искам да кажа в рамките на посоката за играта, трябва човек да посети, много ми е интересно, кой от вас
за последен път е бил в театър и какво сте гледали? Например, господин Клисаров, вие говорихте за театралните представления. Кое е последното представление, което сте видяли? И това не е провокативен въпрос. И кой един от вас е влязъл в ателиетата, там където се прави театърът и всичко останало? Някой влезъл ли е да види едно ателие на железари или на тапицери, да видят в какви условия работят тези хора? Затова ние сме за определяне на начална работна заплата в сферата на изкуствата, изпълнителските изкуства, които трябва да бъдат равни на средната работна заплата за страната към годината на определянето й. Благодаря. Господин Бачверов? Да, много хубаво защитавате труда на всичките тези артистите, но искам да ви кажа нещо друго. Защо не защитихте първо техния здравен статус? Знаете ли, че аз познавам човек, който беше изгонен за това, че не се е вакцинирал и че не си прави PCR всеки ден, за да бъде допуснат до работното място. Вследствие от което той беше изгонен дисциплинарно. Айде сега вие ми кажете, какви права защитавате? Значи вие защитавате само правото на корпорацията, която евентуално да ги допусне и да им плаща нещо за извършената работа. Но когато тази корпорация ти вреди здравния статус, когато узурпира твоята лична и телесна неприкосновеност, аз не виждам вие за какви права говорите. Значи всеки има право на труд. Това право на труд беше ограничено на много от тези артисти. Ако не се вакцинираш, ако не си правиш PCR тест, който се доказа, че и той е токсичен, значи аз не виждам за какво говориме. И всичкото това пак с продължаваме промяната. За мен това е подмяна, не е промяна. Защото ние подменяме правата на хората, ги взимаме и ги узурпираме в корпорация. Господин Бачваров, да се придържаме към фактите. Факти, да, факт. Факт е, че го изгониха дисциплинарно от Младежкия театър. Светослав Пенчев се казва и за това нещо се води в момента дело и е на втора инстанция. Имам преди друг факт, че PCR е токсичен, няма такъв доказан токсичен факт. Токсичен е. Мога да ви предоставя, ако искате и това научното изследване. Да, че си изхабите времето, няма да спорим. Господин Клисаров, 58 секунди, преценете дали да вземете отношение по темата, която зададох, или да... направите заключително изявление. Ще продължа с художествените галерии, тъй като за София ние от партия Пряка демокрация предвиждаме освобождаването на терен за бъдещ държавен център в близост до Централна гара. В центъра на София ще бъдат освободени много административни сгради и превръщането им в пешеходна зона и туристическа и културна зона. Тези празни сгради ще помогнат за излагането на огромното количество налични във фондовете произведения на изкуството. За читалищата няма много време да говоря. 20 секунди ви остават, ако за искате, кажете бюлетината. За съжаление, няма пак как да говоря. Много от тези неща могат да се намерят в нашата платформа, много детайлно разписани, отговарящи на всички въпроси, които ни бяха зададени тук. Ако смятате, че ние бихме управлявали държавата добре, може да гласувате за нас с бюлетина номер 7 за Пряка демокрация. Благодаря. Госпожо Петрова? Да, благодаря ви. Действително, да минем към малко повече конкретика, но все пак в началото да спомена, че да, действително, общо състояние на българската култура във всеки един детайл, включително до възнагражденията, материалната база, е в незавидно състояние, за което продължаваме промяната, както вие сами тук разбирате, убедена съм, няма как да носи отговорност. Ние можем да носим отговорност за бъдещите си действия и намерения. И действително да бъде спряно това състояние, в което всеки в българската култура, от тапицера до директора на театър често или до режисьора, се чувства хъш в собствената си държава. Слава Богу, гледахме отново хъшове съвсем наскоро в Народния театър. Прокуденото представление по времето на ГЕРБ. Иска ми се в конкретика, взимам и от предишното изказване повод. Ако имате време, под минутка остана. Да, по отношение на книгоиздаването,
Имаше наскоро статистика, че 38% от българите не са чели нито една книга. 10% нямат нито една книга в България. По-скоро на нас ни се иска да говорим за политики за развитие на българската литература. Да се стимулира създаването на произведения на български език, да се промотира българската култура и литература зад граница, да се стимулира превод на литература на български език. Въобще, да обърнем малко призмата, т.е. да не говорим само за материята, а всъщност за културата като компонента на качество на живот, така да го наречем. Да, 20 секунди, ако искате сега, ако искате по-късно. Добре. Господин Панчев? Някой иска да вземе думата ли? Да, не, просто исках само да допълна, че за мен това се вижда, ми изглежда малко на популизъм, което чувам от Продължаваме промяната, тъй като те говорят за някакво финансиране, обаче България е станала толкова независима, че от нея нищо не зависи. Знаете ли това нещо? Знаете ли, че Българска народна банка е с регистрация в търговския регистър на САЩ и е корпорация? Чии интереси обслужва Българска народна банка? Печатницата към българските народни банки също са корпорации. Обертюрф и Дюсиер, там е поставена тази фирма. Така, НАП също е с регистрация в търговския регистър на САЩ. Чии интереси обслужват тези корпорации, защото те не могат да имат държавнически правомощия по конституция? Ето това, което чуваме, е пропаганда. Ето е пропагандата, госпожо. Ето е пропагандата. Да е това ли е пропагандата? България, това е извадено от търговския дън и брасър и търговския регистър на САЩ. Успокойте се. Това ли е? Може да си направи... Значи, вижте сега. Ако вие предубедено управлявате тази държава, ще ни докарате до фалит. Който вече сме на края. Точно да минеме вече границата на фалит. Защото ние сме вече фалирали. Вие сте прехвърлили, не само вие, цялото това управление, което е 33 години, е прехвърлило всички държавни суверенитети. Сега в момента искате и паричния суверенитет на България да го прехвърлите на Европейския съюз. По този начин вие ще лишите България от всичко. Пропагандните ви тези това не е пропаганда. Ето, силно да ни мотивират. Също така особено удоволствие, национална че ви слушат българските по приходите. Радиослушатели в момента национална и агенци... много добре знаят какво добре, говорят. Добре, това е Национална агенция по приходите. Регистър в Дън енд Брадстрийт. Мога да ви кажа номера 56-567-5287. Национална агенция по приходите. България, княз Дундуков, 52, България 1000, София. Цифри, пропагандна техника. Цифри. Вие сте абсолютно по учебник. Няма такова нещо. А вие по какво управлявате тогава? Може ли да ми кажете? По вашето убеждение ли? Да не влизаме съвсем в така лични нападки. Като казвам, вие нямам предвид госпожата, имам предвид да, разбирам, имате политическата предвид, партия. Която тя представлява, да. Да. Господин Панчев, ще вземете ли отношение по темата за ДДС на книгите? Какво да бъде то? Как да бъде решен проблемът с финансирането на българското кино? Финансирането в целият спектър на културата може да бъде решен последния начин. Тъй като продължаваме промяната, пък и предишните управляващи направиха така, че инфлацията в България много се увеличи. Всички знаем, че се намират пари, да кажем, за украинските бежанци, намират се пари за разни други неща, а за култура парите се отрязват. Защо? Как Русофили за възраждане на отечеството може да спре инфлацията? Ими посредством ние имаме договор с управляващата партия на Русия, един на Русия. Имаме уверението, нашия председател беше скоро в Москва, срещан с Сергей Лавров, може да осигурим ефтин газ и ефтина енергия за България и по този начин инфлацията ще бъде спряна и ще се намерят пари за култура. И не само за култура, ами за здравеопазване, за образование и за абсолютно всичко. Затова призовавам българските граждани да гласуват с бюлетина 29 и много спектри в икономиката на България ще бъдат решени. Господин Панкин, ако искате заключително изявление. Искам нещо само да допълна. Съгласен съм с това, което казвам, но има някои неща, които трябва да допълнят цялата картина. Като това, примерно, в момента продължаваме промяната по времето на тяхното управление. Подсигуриха на бежанците, украинци да бъдат настанени в 5-звездни хотели. All inclusive за сметка на българина. А добре, сега какво става с българите, които са в бедстващо положение? Защо ние трябва да ходим да работим, да им помагаме, а държавата да не хайства? Значи, те могат да хвърлят народните пари за чужди данъкоплатци, а за българските да не хаят. Това ли е... Аз не знам какво е това управление. Не знам дума, която може да опише такова нещо.
В момента българите са оставени на произвола. Кирил Петков отиде да рине за пиар. За пиар, да си направи пиар. Но този пиар не му даде много добра надежда, защото хората го гонеха. А това е вече извода от вашето управление. Може да си направите как сте управлявали. Извода ще си направят слушателите и те си го правят убедително, защото са интелигентни не, и културни по-скоро, хора. По-скоро вие, защото имам предвид вашата партия, защото това нещо е за мен е гьон сурадство. 18 секунди ви останаха. Господин Панкин, заключителни изявления. Аз предлагам господин Бачваров да си довърши тезата, защото е интересна и да не го, да не го прекъсвам. Заповядайте, ще ми е драго. Добре. Значи ние призоваваме всички българи да гласуват с бюлетина номер 3 Българско национално обединение, тъй като ние сме за смяна на системата, абсолютно тотална смяна на системата. Връщане на държавността, връщане на конституционните права на гражданите, нов вид съдебна система и всичко от последващо нататъка. Връщане на паричния суверенитет. И това е времето, да. Господин Панкин, имате най-много време, 52 секунди. Пак към мен. Пак към добре. Вас. Скъпи слушатели, скъпи зрители, скъпи колеги, скъпи сънародници. Трябва да знаем на къде вървим по пътя на културата и образованието чрез култура. Трябва да знаем как да го направим. Изправи се България. Има този екип от експерти и юристи, които могат да го направят. Нека културата и изкуствата да пребъдат. Нека ние да бъдем щастливи с нашите творци и творците да бъдат щастливи с нас, данъкоплатците. Изправи се България, номер 17, заедно с майките от системата ни убива и техните активисти от заедно срещу системата. Номер 17 на 2 октомври. Благодаря ви, госпожо Петрова. 10 секунди, ако искате да уплътните. Да, с удоволствие. Две конкретни неща в областта на киното. Подкрепяме политиките на господин Петър Тодоров, който буквално отблокира Националния филмов център. Работим за създаването на регистър на свободните артисти и професионалистите в тази сфера. Подкрепете ни. Ще продължим политиките в защита на културата. И последно, господин Панчев, 18 секунди. Гласувайте за русофили за възраждане на отечеството с бюлетина 29. Ние можем и знаем, имаме нужните експерти, имаме нужния потенциал. Имаме даже възможно да спрем инфлацията в България, да осигуриме средства не само за култура, ами за здравеопазване, образование и за други дейности. Благодаря, господин Панкин. Вие се оказахте с 2 секунди. Ако искате номер на бюлетина. Искам всички да са живи и здрави в България. Това искам. Много ви благодаря на всички. Това беше първата част от дебата по програма Христо Ботев «Култура и културни политики в сферата на филмопроизводството, книгоиздаването и изпълнителските изкуства». Борис Панкин, Методи Бачваров, Светозар Саев, Петър Клисаров, Мирослава Петрова и Атанас Панчев. Благодаря ви.